Играя на Дакен Санг, от доста време бях игра и между другото, всъщност в другия канал, който снимах, това, което виждате е на металото на Драгън, евента, който вече е свършил, поне така си мисля, но аз успях вчера да го взема и последното на метал ми беше дадено от Драгън Норн. Да, Драгън Норн. Така както и да е, сега това какво е? Нещо от Big Point. Това е един бонус код, който уж регистрирах, но ми пише, че го няма и така нататък. Не съм пращал на саппорт между другото, което е странно. Както и да е, взех на металото. Сериозно? Моля? Това нещо има повече CV, каквото и да е това нещо, каквото и да е CV-то. Всяко едно има повече от моето, а са едни и същи. Това как е възможно? Не е верно, сериозно. Добре, това е голяма глупост, както и да е. Но щом това го има, значи е дошъл... остава един час, да, никакъв шанс да го взема. Между другото, щом това е дошло, значи не Драгъна, ето го... Това нещото новото на Cardhome. Оле, той е скъпо бе. Какъв беше? Кръгъл, такова нещо. Някакъв кръгъл, такова шлифован свят на... Нямам и ги фрагменти, които бяха в инвентара, между другото трябва да се... Окей. Добре, това е някакво нещо за колко съм добър в битка, но да. Нали... Трябва да си направя геройчето, смисъл. Ще го сложа на Max Damage. Не на Max Damage, а горе-долу както ходих на рицарите да фарма бери. Така. Както и да е. Всичко сложих май. 4300, окей. Сега колко ми дава на металото? Пак 600. Да, знаеш кога? Амончето. Да говоря с някакъв магиосник, окей. Нали, това е новия, между другото, аз като едно уж го минах и то мотания пръстен, къде е то, какво иска. Пак ли това е? Да. Този инвентар, къде ми е? Това нещо... Да, къде е то пръстен? Ето го. Аз го имам. Това защо дава толкова малко? Как е възможно? У45, те даха по 30 мисля. 1000, 1800, 2000, 1400 и 500, да, разбира се. Разбира се, абсолютно. Това го видях вече. И да, ще питам някой друг колко му дава това на метал. Не че има някакво значение, да, ама все пак ме драста. Сега, както и да е, паралел. Добре, това го бях минал. Това е много тъпо пак да минам гриничтол. То е много да е интересно по така, но все пак не е малко е тъпо. Небо ерор. Малко да. Между другото, махай се. Да, след небо ерор продължавам, нали, да играя. Между другото, в смисъл влязох в това нещо. И... Обаче нещо ме убиват, което я да избягам. Боже. Добре, имам 4000 CV, което не знам. Не ме интересува какво между другото ще сложа синия, защо имам колко хп имам. Драконове нещо има странно в него. По-различен е. Това ако... не. Драконовия, значи има повече щети, повече кръв и повече броня. Малко и повече съпротива. Или... Да, поправяне леко драконовия. Имам 130, защо имам 130? Добре, блок имам. Не помня между другото този... Да, също. Просто това дава някаква ризница, което между другото не знам дали го имаше. Не съм много сигурен. Този камък... Да, синия ли ще я сложа? Нещо много малко неща имам в инвентара. Нещо това, нямам и неща в инвентара.
Да, не знам къде са ми. Те са здрави. Все. Не са чак толкова слаби. О, материали, идеално. Аре бе. Окей, имам 6 материала. Някакъв... Този има нова билдата, не знам. Както и да е. Това. Добре, с синя всичко е лесно, нали? Тези ме дървам, защото хъбят много демидж. Как така станах на 6000? Това. Вода. Сериозно вода. Събирам вода. Отвъдна вода. Добре. Ако махна синята, ставам по-слаб. Да, ако сложа червената, ставам най-силен. Интересно. Я. Така. Окей, екстра. Да, те камъните ги промениха, затова им повече демидж, вярно. Нищо много няма. Да. Това. Сега, нали, това може да се го виждали как се мина този мап, но просто аз ще го мина пак. Само не мога... Не, има разлика, между другото хъпато е дигнато. Защото аз имах доста по-малко. Имах 5800, сега имам 6100. Увеличили са базика. Да, добре. Те са много гадни, тия бафи денича. Добре, те гадини... Топ не мога целя. Вода. Вода. И там има някакъв портал, който... пак ли същия бе? Аз отдолу ли почнах? Да, поне няма да се връщам. Добре, поне да, често, между другото, това сигурно ми е първия квест. Там дава някакви неща. След това, на мен ми хареса, нали видях пръстените в интернет. Хареса ми от Хередор, от Котрили, какво се води там, не знам, аз не съм го случвал никога. Сега има пръстен на Хередор, който дава, какво дава? 1000 ризница, което според мен доста добре. Да, и да, той ми хареса много. Само пръстен, да. Иначе другите не са чак толкова всяки. 7. За сега не ми се падал нито един уникат, между другото на Роши и други подобни. Вече казах, че могат да се падат някакви такива за всеки левел от 1.40. Не знам, аз отдавна съм 40. Сега съм 45, ще видим дали нещо ще ми се падне. Вода. Друго? Не. Така, между другото за на металото имах преди 1300. Всъщност имах 1300 отвъдни повече. Сега имам 1300 по-малко заради на металото. Това ми е все тази всъщност, защото нали го взех. Няма значение. Вода. Поне имам инвентар за тези бокуци. Вода. Това. Някаква батерия. Батерия? Оле. Това мисля, че няма да ми трябва повече. И 5 фойерверки и нещо друго даде. Ма не помня какво. Вече много ме интересува, ама... Добре, тук. Този бос ли е? Бос ли си? Ако и те стъна... да. Да. Не, това са тия смотаните. Гати бие повече демидж, има повече кръв. Направо като бос в паралелен свят. И да, вълтивите обаче, което е екстра. Аре бе. Легенда. New piece of equipment. Добре, окей. Има нови съвети. Мога ли да отъкна това? Естествено. Мога! Бах ти якото. Но не, моите е по-смутно. Моите е по-готино. Или всъщност сега ще видя. Само като убие те тролове, ще се смачка. Това. Добре, това да по-малко.
Не. Не, къде отиде другото? Къде е това? Това ли? Я видим? Не. Много смотрят. Това число ми харесва. 9. Мисля, че така се минава мапа, докато минеш всички квестове. Много бият, бе. Аз не че имам много кръв. Ама тук би трябва да има бос, така че все пак ще сложа синята за всеки случай, макар че ми е малко. Да, сега между другото нямам много време да игра, защото съм на английски и да, сега гъса, като убия този, което очаквам удивително. Не може да стане, бах ти гадият. Да. А това защо е същит? Убия толкова малко. Тия. Така. Окей. Екстра. Тук ми дава на металото 100. Тая галина. Може да стане. То ги съживява. Да, няма място. Да, моята утре 3,10. Това ли беше? Да, значи това беше всъщност. И да. Това са новите амони, ще игра на тях. Това ме дразни. Все тая. 10,58. Къде е този къвеш там? Това колко дава? 50, окей. Тази секира 5000. Какво друго? Този меч 2000. Това. Моля, то да повече от меча ми дава, да. 700, това е много смотано. 5000, 5000, 1000, да, това си е вукук пълен. Сега ще го разтопа. Това него и това е всъщност.